Добър вечер на всички. Добре дошли на днешната презентация. Казвам се Цветанка Бурнаска, за тези, които не ме познават. Майка съм на 3 деца. Когато срещнах Forever, две от децата бяха в гимназията, едното беше в детската градина и здравето на най-голямото ми дете беше а, причината аз да се срещна точно с Forever. А искам да ви кажа, че здравето, може би не само за нас и за всяка една майка е приоритет, здравето на децата й. Но в този момент, когато аз срещнах Forever, ние нямахме свободни пари, понякога дори не достигаха за най-важните неща, като храната. Имахме дългове, запознахме се и с съдия-изпълнител. И в този момент ние търсихме възможности. Беше ясно, че няма как с тото, хазарт, с наследство, няма откъде да дойдат. Трябваше да пробваме традиционен бизнес. Опитахме и от собствения си провал разбрахме, че преди да започнем традиционен бизнес, на нас са ни нужни на първо място знания. После са ни нужни и умения, че даже и капитал. Нещо повече, разбрахме, че дори да имаме всичките тези неща, нямаме гаранция за успех, защото статистиката е безмилостна. 85% от новорегистрираните фирми фалират още през първите 5 години. Ние търсихме възможности, обаче те трябваше да са достъпни за хора като нас, за хора, които не разполагат с тези неща. Трябваше да е възможност, която позволява в процеса на работа да се усвояват и знания, и умения, и задължително да ни изисква голям стартов капитал. И така, днес ще ви разкажа за тази възможност, която напълно промени живота ни. Напълно. Само една секунда да стартирам презентацията. Така, готови сме. И така, като казвам напълно промени живота ми, ние се справихме с всички проблеми, които имахме преди това, с всички трудности, с които се сблъскахме преди това. Защо? Защото се оказа, че сме открили компания, която не просто иска да спечели едни пари и малко да даде на работещите партньорство с нея. Тя ни даваше възможност, независимо от положението си, да изградиме по-добър живот и когато работим, да работим за себе си, т.е. да получаваме всичко, което успеем да изработим. Компанията се казва Forever Living и повече от 45 години е на пазара. Искам да ви кажа, че аз не открих първо Forever. Първо попаднах в друга компания, защото благодарение на една приятелка случайно я срещнах на блок 43 на спирката на автобуса и тя ме вижда и казва: Цветанки, аз имам 4 деца, ти имаш 3. Ние като майки трябва да направим нещо за нашите деца, за да могат те да имат по-добър старт в живота. Да не се притеснява както ние се притесняваме в момента. Основното ни притеснение беше парите и здравето. И така, тя ми даде една книжка да прочета. Тази книжка ми показа, че точно индустрията мрежов маркетинг е тази, която позволява на хора като нас, които имат образование. Аз съм магистър по математика, написала съм дисертация докторска, съпругът ми е доктор на науките, но това не ни помага да живеем спокойно и свободно. Така че искам да ви кажа, независимо каква ви е професията, дали имате професия, стига да сте с отворен ум и да сте способни да се учите, да сте жадни за успех. Мрежовия маркетинг е мястото, където можете да намерите решение за вас. А от всички мрежови компании, моят опит сочи, че Forever е възможно най-добрата възможност. И така, преди да започнем, искам да ви кажа, че изключително важно значение има каква е причината, поради която искате промяна и изобщо търсите ли промяна в живота си. И
защо ви е тази промяна? За нещо значимо или за нещо, което не е от толкова голямо значение? Това е определящо, ако искате да имате успех. Защото ако това, което търсите, има значение за вас, вие ще дадете всичко, на което сте способни и всичко, на което е необходимо и достатъчно, за да постигнете това, което има най-голямо значение за вас. И така, какво би могло да има значение за един човек? На първо място, допълнителни пари за нас бяха изключително важни. Повече време. Искам да ви кажа, че аз като майка на 3 деца, ходеща на работа, пишеща дисертация, нощен превеждах, не виждах от никъде свободно време. Абсолютно от никъде. Обаче, ако исках промяна, трябваше да го намеря. А толкова много исках да имам свободно време, повярвайте ми, преди да го получите, трябва да платите цената. А цената е да вложите време. Защото като нямаш пари, какво трябва да направиш? Нещо трябва да дадеш. Не можеш да получиш нищо срещу нещо. Пътувания. Ние с моя съпруг сме изключителни фенове на пътешествията. Обаче от момента, в който дойде първата криза в България, след промяната на системата, бяхме забравили. Най-далечното пътуване беше на гости на мама на море. Така че мечтаехме да пътуваме, но през ум не ни минаваше, че е възможно за нас в този момент. Не очаквахме наследство, работехме за държавата. Като човек на науката, който иска да се развива, бяхме петимни за личностно израстване. И аз забелязвам и съм много щастлива, че много млади хора влагат усилия, влагат време и пари, за да се развиват личностно. Обаче какво открих аз в процеса на моето партньорство с Forever? Това е най-добрата среда за личностно развитие, която ти позволява да го постигаш безплатно. Не е нужно да плащаш, а че се плаща изключително много. За 2 часа обучение на Брайан Трейси, на което аз отидох и бях щастлива и с удоволствие дадох 500 лева за това 2-часово обучение. Представете ли си, този 2 часа не става? Колко по 2 часа? Много дни трябва да се инвестират, много книги трябва да се прочетат, много обучения трябва да се посетят. Изключително много хора искат да помагат на другите. А разполагат ли с инструмент, който да им позволява да го правят? За нов дом изобщо не смеехме да си мечтаем и третото ни дете спеше на масата в стаята, където ние спяхме, защото просто нямаше място за още едно легло. Да общуваме с нови хора за всеки е приятно. И между другото е голямо удоволствие. Но когато ти си притеснен финансово, до общуване ли ти е? Аз не смеех да отида на никого на гости, нито да поканя някого, защото ако отида, трябва да върна визитата, а аз не се чувствам спокойна и сигурна, че мога да ги посрещна достойно. Това беше тогава, когато аз срещнах Forever. А за сигурност тогава само си я мечтаехме. Сега се опитайте да си отговорите за вас самите. Кое е най-важното? И дали сте готови да го постигнете, да вложите време, усилия, пари за развитието си, за да стане това нещо реалност. И пак казвам, Forever е средата, в която тези неща могат да се случат с минимални инвестиции, финансови. Разбира се, трябва да инвестирате време и усилия толкова, колкото е необходимо. Но трябва да имаме инструмент. И този инструмент, аз сега ще ви покажа как Forever може да направи това за вас. Познавам лично този човек, възхищавам му се и съм изключително щастлива, че можах да се докосна до такъв първо филантроп, второ ум и трето човек с широко сърце. Той създава 78 година компанията Forever, създава като инструмент за промяна на човешкия живот, да промениме живота си.
както финансово, така и в здравен план. Компанията открива 78-81 купува фабриките, които произвеждат алоe вера, основния продукт на Forever. След което първите страни, които вкарва, са Австралия, Нова Зеландия. След тях влиза Южна Америка, след това влиза първия офис в Европа. В България отваряме офиса 2001 година. 95-та влиза в Африка. 99-та купува собствени плантации в Доминикана. След това продължава да отваря офиси в Близкия изток. И забелязвате ли, тези стълбчета показват ръста на компанията във времето. През това време е имало няколко финансови кризи. Forever обаче непрекъснато расте. Непрекъснато расте. 2008 отваря втората фабрика, която вече е за хранителните добавки. И така, последните плантации са купени през 2012 година. Една компания, която инвестира непрекъснато в това да бъде най-добрата, да произвежда най-качествен, достъпен и потребен продукт на хората. Такъв, който ще им реши основни проблеми. И да създаде най-добрата възможна среда, хората, които и стават партньори, да се развиват в тази среда. Тя подкрепя хора засегнати от различни бедствия, от глобални сътресения. За мен беше изключително вълнение и голяма така тръпка да участвам в тази кампания. 5 милиона порции опаковани храни за 2 години подари Forever и сътрудниците на Forever на хора, които не могат да си доставят храната. Тя има много благотворителни акции и всеки от вас, който пожелае, би могъл да подкрепи Forever Giving. Това е фундацията, която прави тези активности. И така, повече от 45 години. Компанията непрекъснато расте, изключителни продукти има, които са награждавани по цял свят. Не само. То не е въпросът ние да кажем, че са много добри. Въпросът е независими организации да оценят нашите продукти и да ги изберат като най-добри. И така, какво прави Forever? Тя е най-големия производител на алоe вера. Има собствени плантации, десетки хиляди, 40 милиона растения, съди ги на ръка, отглежда ги по естествен начин, бере и чисти и бели листото, за да извлече гела от вътрешността на ръка. Изключително екологично отглежда своите растения и те са толкова много, че милиони кубични тонове въглероден двуокис се пречистват благодарение на тези растения. В момента се борим за чиста планета и да нямаме производства, които замърсяват, а Forever помага на планетата да се разреши проблема с въглеродния двуокис. Разбира се, едва ли на цялата планета, но на една част от нея. И така, как постига екологичната чистота? На първо място използва животинки. 3000 кози в плантациите с алоe вера живеят и се хранят от плевелите, които растат наоколо. Така че изключително щадящо е всичко. И като казахме другите да ни оценят, Forever се радва на признанието на Дерматест, предлага веган продукти, на Международния научен съвет по алоe. Скачащото зайче гарантира, че вътре в продуктите няма токсични съставки. Голяма част от продуктите са безглутенови. Радва се на признанието на халал. Това е мюсюлмански сертификат за качество. Вегетариански продукти. И изключително важен сертификат също е кашер сертификата. Защото той гарантира чистота и екологично отглеждане на продуктите. И така, нещо повече, Forever дава 30-дневна гаранция за връщане на парите. Така че ако клиент си купи, не е удовлетворен, той може да върне продукта и да си получи парите обратно. Нещо, което малко компании предлагат. В България не зная друга такава. Какво е това, което привлича хората в Forever?
Първото нещо, от гледна точка на здравето, това е чистия натурален гел от алоe вера. Това е единственият гел, който се предлага не само на нашия пазар, в който няма консерванти, в който 99,7% е чисто алоe. Говоря за напитката без добавяне на бери нектар или бървинка праскова или манго. Това е чистото алоe. Изключително много се харесва от малките деца, които са с непредубеден вкус. Но какво решава, какви проблеми решава тази напитка, този гел от алоe? Защо е важен за нас? Първото нещо, което той прави, е да балансира червата. А съвременният човек, поради стресовия си начин на живот и поради бързата храна, която често консумира, има нарушаване на баланса на полезните и вредните бактерии в червата. Това е първия поголовен проблем. Втория проблем е прави така, че над 3 пъти по-добре да усвояваме водно и масляно разтворимите витамини, което е изключително важно. Защото нашите клетки трябва да се нахранят. Те не се хранят с пържоли, нито с домати, нито с салата. Те се хранят с витамини, минерали, ензими, протеини и така нататък. Така че ние им доставяме много по-голямо количество. Помагаме на храната, която сме погълнали, тя да бъде добре усвоена, нейните полезни съставки да бъдат добре усвоени. Нещо повече, тя предлага продукти, които покриват цялата потребност на едно семейство от продукти за козметика и лична хигиена. И ще кажете, важно ли е? Ами изключително важно е да си смениме продуктите с продукти, които си купуваме от масовите магазини, с продукти, които съдържат натурални съставки. В пастата за зъби има над 30% алоe. В шампуана и балсама също. Във всички продукти на Forever от групата лична хигиена и козметика има между 30 и 95% алоe. Представете ли си? Чисти, натурални. Когато си мием тялото, в рамките на 20 на секунди, каквото сме си сложили, влиза вътре. И ние може да използваме продукт, който за тези 20 секунди с годините да натрупват токсини в нас. И после изведнъж нещо се е случило и ние не сме добре. А когато ползваме чиста козметика и чисти продукти за лична хигиена, такива проблеми няма. И такива опасности няма. Запитайте се, около вас много ли са хората, които не са правили диета за отслабване и нямат никакви проблеми с контрола на теглото? А вие правили ли сте? Искам да ви кажа, че аз винаги съм имала задръжки да направя програми, свързани с диети и детокс, защото съм се страхувала от гладуване. Имала съм храносмилателни проблеми и по тази причина съм се страхувала. Когато обаче се появи Clean 9, няма гладуване. И аз реших да приложа Clean 9 и програмата за контрол на теглото F15. В продължение на 6 месеца аз свалих 12 кг преди 10 години. До ден днешен поддържам 10 кг по-малко от тогава, което за мен е много голям принос. Придобивка. И така, познавам и други хора с много по-големи от моите резултати. Аз просто ги споделям, за да ви кажа колко съм благодарна и доволна, че съм избрала тези продукти да бъдат част от нашия живот. И го правя в продължение на 24 години. Вече 25-та скоро ще стане. И ето ви още решения, които подкрепят очите ни, кръвоносната ни система, кръвообращението, защитават сърцето ни, подпомагат баланса на полезни бактерии в червата. Изключително хубави. Допълват ни витамините, минералите. Супер полезни добавки. Който има интерес да научи повече, обърнете се към човека, който ви е поканил днес. И така, ще си кажете колко много неща, аз как да избера, с какво да започна моя пръв опит. Forever е създал едно бизнес решение, което ви позволява още от първия ден да постигнете
право на цена на едро. Трябва да ви кажа, че когато аз видях това решение, първата ми реакция беше: аз нямам такива пари. Нямам свободни. Обаче втората ми реакция беше: добре де, аз когато имам право на цена на едро, имам право и да давам достъп на други хора до компанията, така че те да могат да ползват отстъпки, както аз ползвам отстъпки. И си казах: добре, тогава аз ще направя всичко възможно, възможно най-бързо да си върна парите, които съм дала, и поех смело отговорността да стартирам с този пакет. Виждате колко много разнообразни продукти има в него. Аз си позволих по един продукт на месец да пробвам, за да мога, но веднага започнах да споделям с други хора. Какво пробвам, какво усещам, как се чувствам. Как се чувстват моите деца. Защото аз стартирах това нещо на първо място заради тях. След това и аз, и съпруга ми, и родителите ми, всички почнахме, и приятелите, и близките. Но така, в този пакет имаме възможност от всички гами да пробваме някакви продукти, които на нас ни дават възможност да се докоснем и да се влюбим. Да се влюбим в продуктите. Защото те наистина заслужават тази любов. И така, освен стабилна компания, която има постоянен ръст, освен продуктова гама, която е с изключително и международно признато качество, Forever предлага и уникален бизнес модел, който всъщност прави така, че да можем да умножиме времето си и да умножаваме парите си. И да постигаме това, което е важно за нас. Не е важно да изкараме едни пари. Важно е с тези пари да направим това, което е важно за нас. И така, как става това? Ами просто като споделяме, аз вече ви казах, продукта и възможността. С кого? С абсолютно всеки, който срещаме в ежедневието си. Аз преди не се срещах с хора, просто ходех на работа, носих си сандвич и избягвах да обядам с когото и да е. Защо? Защото се чувствах притеснена. Обаче в момента, в който трябваше да почнат да променям нещо, за да може да ми се променят и реалностите, аз започнах да се срещам. Всеки ден обядвах с някого и си говорех за живота и за нещата, които го интересуват. И слушах внимателно, за да чуя дали аз с нещо мога да му помогна. И след работа, между 5 и 7, започнах да взимам детето си от детската градина последно, за да имам тези 2 часа, за да мога да правя тези разговори. И си уреждах по всякакъв начин с всеки, който приеме, да му споделя за продукта и за възможността за бизнес. И постепенно, едни хора искаха един продукт, други искаха два, трети искаха да си направят регистрация, четвърти искаха направо стартов пакет. Разбира се, тези последните бяха голяма рядкост, но аз не се отказвах да разказвам и да показвам, защото на всеки предлагах да се присъедини към компанията. Той да ползва отстъпки. И постепенно си създадох база от клиенти. И така, в момента, в който почнат да се появяват хора, всеки регистриран, който ползва минималната отстъпка, също е клиент. Нищо, че е регистриран. Той е просто преференциален клиент. Всеки клиент, ако той прави оборот от 50 лева, който са бутилка алоe или паста дезодорант и примерно шампуан, 20 клиента по 50 лева ще ни направят оборот от порядъка на 1000 лева. Между 25 и 43%, ако е регистриран. Между 30 и 48%, ако не е регистриран клиента. Имаме възможност да печелим, което означава, че това са едни пари между 300 и 600 лева месечно. За един човек, на който заплатата не му стига, има кредит и кредита му е 300 лева, реално той няма да има кредит, защото от тези разговори ще е изкарал пари, които да му позволят да си покрие кредита. Ако школата на детето му по-английски е
от порядъка между 300 и 400 лева, той ще дава тези пари и няма да му тежи това, че трябва да отдели допълнителни пари за допълнителното образование на детето си. Разбирате ли колко са важни тези пари? Може да не изглеждат много, но те са само началото. И така, къде да ги намираме тия хора? И просто почваме да си създаваме нови контакти. От ежедневието. Ходим на работа, имаме колеги, срещаме се с други. В библиотеката можем да срещнем. Навсякъде, където отидем, можем да срещнем нови хора. На работното си място, в фитнеса, ако ходим да спортуваме, на туризъм, ако ходим също, в социалните мрежи можем да се запознаваме и там възможно най-бързо и с най-много хора. Ако сме съпричастни на местната общност и участваме в такива събития, като да речеме да подкрепиме детската градина и да боядисаме люлките. Събират се там родители и не само. Отивайки да си вземем детето от детска градина, минавайки през детската площадка, искам да ви кажа, че там толкова много контакти може да създадете с себеподобни, с майки, с деца, които имат съвсем същите потребности като вас, съвсем същите нужди. И всъщност, споделяйки с тях, разбира се, не от вратата за главата, но споделяйки с тях, можете да си намерите много съмишленици, които първо ще поискат да пробват, после ще поискат да се присъединят, а след това някои от тях ще поискат да ви бъдат партньори. И така, къде можем да ги намерим тия хора? Ами абсолютно навсякъде. Защото всички се къпят, мият си зъбите, грижат се за красотата си, грижат се за здравето си, за здравето на родителите, за здравето на децата. И така, да споделяме бизнеса е втората възможност. И сега искам да ви попитам, познавате ли двама души, които силно искат да променят живота си и да постигнат нещо, което е супер важно за тях? Може да е различно от това, което искате вие. Когато аз срещнах моята приятелка на спирката на блок 200, 200 на спирката на блок 413, тя ми даде книжка. Тази книжка беше много тъничка, аз се прочетох за 2 часа. Обаче в момента, в който видях тази картинка, която сега е нарисувана, искам да ви кажа, че първата ми реакция беше, къде ще ги намеря тия хора? Обаче втората ми реакция беше, те съществуват. Те не са много, обаче те съществуват. Въпрос на време аз да ги открия. Просто почвам веднага. И ще ги намеря. Те съществуват. Погледнете, ако следвате тази схема, вие намирате двама, помагате на всеки от тях да си намери по двама, стават 4 на втора линия. Помагате на всеки от тях да си намерят и те по двама, като учим нашия първи да помогне на неговите двама да си намерят по двама. Стават 8 на втора линия, на трета линия, извинявам се, на четвърта линия стават 16. Общо това са 30 човека. Ако 30 човека правят малък бизнес, просто си намират клиенти, за да изкарат едни допълнителни между 300 и 600 лева, ние имаме 30 хиляди лева оборот в екипа, което води, ако приблизително 8% е бонуса, който получаваме от цялата мрежа, защото Forever е направил така, че ние имаме право на бонус върху цялата мрежа, от доволни потребители. Това не е мрежа от някакви случайни хора. Това са хора, които се къпят, мият си зъбите, грижат се за здравето си и са доволни от продуктите на Forever толкова много, че сменят марката, която употребяват. Забележете, ние можем да имаме доход от порядъка на 2400 лева. И така аз, правейки това 2 часа на ден, всеки ден, ходейки на работа от 8 до 5, гледайки 3 деца, нощен превеждайки, т.е. абсолютно никакво свободно време, но фокус върху това нещо, аз започнах да получавам между 600 и 800 лева допълнително. Допълнително. Разбрах го и го осъзнах с
пълна сила, едва когато закриха а, работното ми място, закриха института и аз останах без работа и всичките ми колеги останаха без работа. И като видях какво печеля за тия 2 часа, си казах, никога повече продължавам да разширявам екипа си, да търся други хора, които искат промяна и да им помагам те да направят промяна. И така, вижте какво се случва, ако говорим не за двама, а за трима души. И всеки от тях направи същото, помогне на трима, научи ги как те да помогнат на трима, помогне на тези хора, те да помогнат на следващите. Тогава екипа ни ще бъде, говорим за партньори, които правят от порядъка на 1000 лева оборот. Екипа ни ще бъде от порядъка на 120 човека, оборотът ще бъде от порядъка на 120 хиляди лева и нашия бонус тогава би бил 9600 лева. Разбирате ли колко е важно това? И той не е повече от тези 8%, за които говоря. А какво би станало, ако не са трима, а са петима? Погледнете. Уникална промяна. Точно тази идея в моя ум не ми даваше мир и покой и ми казваше, няма значение кой ти отказва, няма значение кой какво ти казва, няма значение, че не познаваш, ще се запознаеш, ще намериш тези хора. Просто продължавай, не спирай, продължавай. Нали искаш промяна? Как да стане тази промяна без нищо? Просто научи се да си създаваш нови лични контакти. Където и да е, навсякъде. И който е отворен да те чуе. А между другото, по-лесно се отварят тези, които вече са се влюбили в продукта. Споделяй му. Споделяй му и за другите възможности. Аз тогава тези възможности не ги приемах за възможно. За България и за себе си. Програма за кола. Моята първа мисъл, когато научих за тази програма за кола, която е допълнително стимулиране в Forever, беше, това сигурно не се отнася за българи. Обаче, да ви кажа, само в моя екип 18 програми има спечелени. Всяка година има възможност да се печелят 2 пътешествия безплатно. Ами, когато аз започнах, не си го представях за възможно. Просто въображението ми не беше толкова развинтено. Обаче, 7 години по-късно, аз печелих първото пътешествие. И за първи път видях какво е да пътуваш семейно с съпруга си, 5-звездно, да ти дадат самолетните билети, да те настанят в 5-звезден хотел, да се грижат изцяло за тебе и да те заведат безплатно на обучение за личностно израстване. Това страшно много ме впечатли. Защото аз вече бях пробвала и струваше скъпо обучението по личностно израстване. А тук имаш, стига да си положил усилия и да си изпълнил условията и трябва да ви кажа, че всеки, който ги изпълни, получава тези награди. Това не е по симпатия, както беше примерно на моето работно място. Ти си турил голям труд, обаче близките до шефа заминават. И 13-то възнаграждение. Президентски бонус. Когато аз разбрах тези неща, не мислех, че са достъпни за мен, но си казах, 1% да е истина. Аз ще дам 100% от моите собствени усилия, за да постигна този 1%. Сега, когато всичките тези програми съм ги спечелвала вече, и не веднъж, от лична гледна точка, от личен опит ви казвам, 100%, това наистина е възможно. Всеки един, който тури тези усилия, положи ги, направи всичко със сърце и душа, с любов, ще го спечели. И така, нещо повече. Forever работи в 160 държави. Ние живеем в България. България не е толкова голяма. Въпреки всичко можеш да правиш голям бизнес в България. Обаче ти имаш достъп до всичките тези 160 държави. А от средата на януари дори в България имаш достъп до електронен магазин, който е твой електронен магазин. Нещо повече, бизнеса се наследява. Т.е. каквото създадеш като потребителска мрежа от доволни, влюбени в продуктите потребители, те ще продължат да ползват тези продукти. И един ден, когато тебе те няма, твоите деца ще имат откъде да получават
доходи ежемесечно, защото всеки ден се къпем, всеки ден си мием зъбите, всеки ден ползваме консумативи, които Forever предлага с най-високо качество. И аз ви казах, тук е място, където личностно можем да развием най-добрите си качества, да подобрим тези, които не са ни в най-добра форма. Защо? Защото просто средата е такава. Среда на подкрепа, но и среда на възможност ние да се учим от собствения си опит, от собствените си грешки и да подобряваме уменията си. И така, как започваме? Аз преди малко ви показах стартовия пакет. За всички, които искат така да започнат, стартовия пакет струва 823 лева и 36 стотинки. Оттам нататък ти имаш право на 30% отстъпка. Получаваш глобален бизнес лиценз за развиване на бизнеса, който не е просто търговия. Изграждане на потребителски мрежи плюс търговия, плюс продажба на продукт. Получаваш личен бизнес треньор, така да се каже, инструктор и ментор. Получаваш подкрепа на общността в екипа, в който си попаднал. Получаваш собствен онлайн магазин и имаш възможност да ползваш в интернет пространството всички необходими за твоята дейност помощни материали, обучителни материали. Т.е. получаваш една изключително голяма подкрепа, каквато, между другото, в много други компании няма. И така, да си припомним, защо сме тук, какво искаме? Допълнителни доходи, свободно време, пътуване, наследство, да оставим ние наследство на семейството. Да работим за себе си, да имаме свободата да настроим живота си, работата си около живота си, а не в традиционния бизнес живота спрямо работата. Защото в край на краищата живота е кратък. Живота е кратък. И 80 години не са много, и 100 даже не са много. Да помагаме на другите. Хубаво, как да помагаме? Ако ние имаме възможност да им дадем 5, 10, 20, 100, 200, 500 лева, еднократно, двукратно и оттам нататък. Но ако ние им дадем инструмент, те да си изкарват 200, 300, 500, 1000, колкото искат, инструмент, им помогнем да го овладеят, да общуваме с нови хора, да се чувстваме сигурни за следващите дни и за сегашните си дни. Искам да ви кажа, че аз не ви гарантирам, че ще проработи точно за вас. Но съм 100% сигурна, че ако вие сте сериозен, фокусиран и вложите необходимите и достатъчни усилия да разберете първо концепцията, да я научите и да усвоите прилагането й. Това изисква време, но аз ви гарантирам, че вие ще имате успех. 100%. Но тези неща трябва да са налични. Аз лично бях скромна в целите си в началото, защото исках да ги постигам. И моите цели бяха, как да ви кажа, първата ми цел беше продуктите за децата ми да излизат безплатно. Като видях, че мога това да правя, почнах да си поставям по-голяма цел. Продуктите за семейството да излизат безплатно. После продуктите и за родителите да излизат безплатно. После си поставих и други цели, да си изплатят дълговете, защото един ден звънна на вратата съдия изпълнител. И трябва да ви кажа, че преживяването не го пожелавам на абсолютно никой. За щастие, аз справих Forever и можех вече да платя дълговете, които бях натрупала. Затова препоръчвам ви, правете всичко възможно да подобрявате уменията си. Правете всичко възможно да не отсъствате, да сте винаги във всички обучения. Дайте си време. Позволете в ума си. Това е много важен момент. Позволете си да успеете. Позволете си да се почувствате достоен, да почувствате, че заслужавате, да почувствате, че можете да го направите.
Тези неща са ви много нужни за успеха на ментално ниво. Трябва да се научим сами да се обучаваме и сами да се мотивираме, да се само мотивираме. Това е много широка тема, но в края на краищата много помага, ако ние бъдем една ръка за ръка, на една ръка разстояние от нашия ментор. И винаги във всяка ситуация, вместо да се крием от него, се свързваме с него и му споделяме. Това се случва, така и така се чувствам, какво трябва да направя, за да преодолея състоянието. Защото това е едно моментно състояние. Той ще ви помогне. А и вие си помагайте да поддържате положителната си нагласа постоянно в форма, в фокус. Защото това ще ви промени живота. Това е инструмент. Forever е инструмент, който позволява на всеки да направи тази промяна за себе си, която той иска. Ако това, което чухте от мен, от моята скромна личност, ви е докоснало, свържете се с човека, който ви покани днес. Той ще ви помогне да си направите регистрация, да опитате първите продукти, ще ви преведе по пътя, за да може да получите максимална полза за парите, които давате за продуктите си. И ще имате живот, какъвто вие пожелаете. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви, скъпи приятели. Бъдете здрави. Довиждане от мен.